Здрасти, Лео, къде те намираме? Здрасти, на Кокарда в Рингмол. Като всеки година просто участваме заедно с много прекрасна хора. И просто тази годината също. Ти стана част от отбора на Holiday Heroes. Как се справи вашия отбор? Много добре. Тази годината, между друго, разлика с други, сме качвали винаги, всеки година по-добри, по-добри. Явно ви търсите хората, кои знае да карат. И вие се научавате, явно често го практикувате. Така си е. Между друго, днеска имаме добре ментор, кой обяснява много хубави неща. Сме гледали, всичките участвани са играли много добре, ферплей има. И нашия отбор се квалифицира с 6-то място в 15 отбор, кой не е изобщо. Което е супер! А вашия ментор какви съвети ви даваше? Еми точно това, на завой, как да спираш, да даваш газ, как е, кога трябва, но най-важно, като казваме, ферплей. Така че има знамеве, кога гледаш, кога вижда, че има синото знамеве, просто означава, че някой по-бързо от теб идва, така че ти трябва леко да оставиш на мира и другото да те минава, така че сме научили доста неща. Лео, ти често караш картинг, обичаш го този спорт. Кажи ми, какво трябва да знаят хората, така че да се предпазват на пистата? Кое е едно и важното, което ти би им дал като съвет? Искам да ти кажа, че честно чакам всеки година тая дата, защото аз карам само единствено кога ви ме поканите, но от тогава съм се пали. И мога ти казвам, че това да караш, първо всичко, дигате много, много адреналина. Даже кога излизаш от картинга, има малко един момент, къде не си ориентиран как трябва, защото явно това адреналина се спуска. Но просто така приятно си е да знаеш това памете, да знаеш къде е този завой, кога трябва да отивиш по-бързо и така нататък. Но като казвам, най-важното тук е да не си играе, нали, не самостоятелно, да знаеш, че има и другата хората, да имаш уважение просто кога караш. Като в истинския живот, просто кога си на пъти. Лео, ти си представител за България на едни уникални бижута, които са рядкост в целия свят, много специфични, фуркета, гривните фуркета. Нещо ново е излезнало като модел, ще разкажеш ли какво е то? Да, между друго поканя хората да влезете в страница на Фур 4 тере кета, означава фуркета на италиански, къде аз лично съм направил един дизайн лично за България, къде това си е фуркетата и къде виждате тук на сребърно, аз съм го направил със знаме на България. Мислям, че хората вече знаят, че кой купи този бижут, просто страната от тези пари отива на благотворително кем за една болница в Италия и разбира се една сума отива на Holiday Heroes, къде супер много съм доволен от вас и много се радвам просто да съм част от вашата презорачна, защото много е важно да го казваме. Може да се нарича асоциация ли, как е по-добре? Сдружение. Такова е трудно да го каза, за това казвам. Фундация, полезно, да. Така че е важно да се намира винаги презорачна фундация. Това. Къде могат хората да си намерят тази прекрасна гривна с българското знаме? В Фейсбук искам да ти кажа, че между друго много ми е интересно факт е, че на последното, кога сме пускали точно тази фуркета с знаме на България, много хора от чужбина са ми писали, българин, кой явно иска да показа, че те са българи в чужбината и съм ги продавал. В Германия, Белгия и Франция съм продавал. И така че може да влезете в сайта, точно във Facebook страница на фуркета. Аз лично ги приготвя и ги изпращаме и от там може да пишете, информация ще ви давам, аз пиша лично, така че няма никакви проблеми.